Здравейте на всички, аз съм Уик Дарчер и това е един клип, нещо като информативен, да, то се е информативен, в който искам да кажа, че започва моето начало на моят геймплей канал. Ето виждате Уик Дарчер. Ще да започна геймплей, като ще снимам клипове главно на Майнкрафт и някакъв път може би на WoW Lich King. Много рядко ще има клипчета. И дадено главно на Майнкрафт ще се старая да снимам, ще правя giveaway и такива работи. Да, този клип е направен нещо като информативен клип, да ви кажа, нали, на какви игри ще снимам, още какво ще правя и там началото да ви кажа. И да, ще снимам в някоя страна на Майнкрафт много ясно синглплеер поречки, която ще започна още днес, т.е. след малко. И да, мисля, че това ще бъде този клип. Надявам се, нали, да дете там по един положителен вод на този клип, за да разбера, че ви харесва. И да, това ще бъде. Може да се абонирате, ако искате, ако ви харесва това, което правя. И да,